Ние сме нация, която нашето население, особено младите хора, са най-пушещите в Европейския съюз. Най-много употребляващите нокси, като алкохол, наркотици. И сме правили анализи, че българската нация, особено младите хора, ние харчим доброволно повече пари за отрови, т.е. за цигари, за алкохол и за наркотици, повече пари, отколкото са всичките пари за здравеопазване годишно. Такава нация обречена, тя няма бъдеще, тя ще загине в буквален смисъл на думата, когато вие давате доброволно повече пари да се тровите, отколкото давате по-малко пари за здраве и за живот. И тук проблема не е на отделния гражданин. Тук е на национална здравна политика и националната здравна политика се провежда на две места. Това е парламента, съответната здравна социална комисия и правителството. И тук трябва да кажем, че нашите политики в здравеопазването са, казвам на медицински език, инсуфициентни, недостатъчни, за да не използвам по-тежки термини. Това, което България се говори непрекъснато за здравна реформа, трябва да напомним, че най-радикалната промяна, това е смяната на системата, която ние сменихме преди повече от 20 години, може да кажем вече 24-5-98 година, 25 години ще стана тази година, четвърт век. Тоест тогава не само ние, цяла Централна Източна Европа, които бяхме в съветската система, сменихме съветската система на здравеопазване на Семашко с континентален европейски Бисмарков модел, тъй като в Европа има и модел, който е на Великобритания, той е на Беверидж, там е бюджет на системата. Тоест ние заедно с организациите в Европа, които се занимават с тези неща, с финансиране от Световната банка, ние сменихме системата. Големият проблем в България е, че ние не изграждаме изцяло проектите. Мога да кажа една аналогия, колко десетилетия изграждаме магистрала Хемус и там са хвърлени милиарди, обаче магистрала между Пловдив и между София и Варна няма. Има подобна аналогия с здравната система. Здравната система е направена така, че всички важни закони са приети. Въпросът е, че темпа на изграждане на системата не е завършен дори за 25 години и това е много парадоксално. И аз ще ви кажа какви са примерите, за да имате ви ориентация и хората, които получават тази информация. Когато ние започнахме да изграждаме параметрите на новата система, видяхме, че в Германия здравната вноска за здравно осигуряване беше 13%. Ние решихме България да направим 12%, т.е. 1% по-малко да е вноската от месечният ти доход за здраве. Но тъй като винаги има политическа конюнктура, тогава СДС и ръководството решиха, че това ще е много голямо натоварване за гражданите и за бизнеса и казаха, ние най-напред ще въведем 6% вноска за извънболничната сфера. И след като спечелим изборите 2001 година, 3 години подред по 2% ще вдигнем и ще направим 12%. От тогава, от 2001 година до сега, здравната вноска се повиши само с 2%. Това беше по време на тройната коалиция, като министър-председател беше Сергей Станишев, аз тогава бях в парламента, се повиши от 6 на 8%. И днес здравната вноска в България е 8%. А знаете ли колко е в Германия, която беше някога преди 25 години? 13%. В Германия вече е 16%. От месечният ти доход. Това до какво води? Това води, че в България ние не може да достигнем пари за здраве годишно, като процент от брутния вътрешен продукт, не може да стигнем 5%. А средният процент средства за здравеопазване в Европейския съюз се движат между 9 и 10. Германия е над 10%, а в Съединените щати е над 17%. Процентите не винаги се разбират, макар че те са парче от националното богатство, което се създава и дават приоритета на живота и здравето спрямо всички други политики. Тоест България приоритета е двойно по-малко, отколкото в Европейския съюз. Какъв е крайният резултат? Най-бързо умираща нация в света. Но още по-разбираемо е, когато превърнете относителния дял или процента в реални пари. В реални пари годишно на един българин се полагат от здравната каса и бюджета на Министерството на здравеопазването около 500 евро.
Средно в Европейския съюз е между 4500 и 5000 евро. И когато вие имате 8-10 пъти по-малко пари за здравеопазване, това значи имате 8-10 пъти по-малко пари за сгради, за оборудване, за консумативи, материали, апаратура, лекарства, ток, вода. Единствено труда, колкото и да е смачкан, той не може да компенсира 8-10 пъти по-малко пари. И това е крайно неприемливо, когато се каже, че няма пари за здравеопазване, като всички други цени са европейски. Горивата, хляба, сиренето, кашкавала. Даже ние последно време виждаме съпоставки с Германия, с Дания, Холандия, където тези цени са по-ниски. Можем да говорим много, много дълго, но най-важни са здравните и демографски параметри. Нашата нация, както казах по официални данни на ООН, е най-бързо умираща нация в света. Ние сме на първите места в Европа и в света по сърдечно-съдови заболявания, по смъртност от такива заболявания. Казах с всички средства, които даваме, ние имаме едно нездраво младо поколение, да не говорим за възрастните. Тоест, България има потенциал и възможности да направи стъпки, които са съвсем нормални и реални, и нещата да бъдат коренно различни, без да се пренапрягаме. Тоест, ако ние с това, което започнахме, България започне да заделя за здраве и за живот процент от брутния вътрешен продукт, колко е адекватни европейски, ние веднага ще имаме два пъти повече пари за сгради, за оборудване, за лекарства, консумативи, материали, ток, вода и за възнаграждение на работещите в здравеопазването, което за хората сега е една непостижима мечта, а това е нормалното, което трябва да се прави. И разбира се, сме правили анализи, когато вземете, да я наречем, националната баница, това, което е брутния вътрешен продукт, се произвежда годишно, и видите, че за здравеопазване, за живот и здраве се дава два пъти по-малко парче, се питаме къде отиват, кои дялове са два пъти по-големи спрямо стандартите в Европа. И виждаме за сигурност, за полиция, за подслушвания. Е, България харчи парите си на хаос, според мен, за сфери, които не са по-важни от сферата, която осигурява нашия живот и здраве. Защото винаги се казва, там са много важни системите за сигурност. Ама има ли нещо по-важно и по-истинска сигурност от това да спасяваш всеки ден човешкия живот и здраве? Пирогов да има два пъти по-голям бюджет, нашите болници, личните лекари. Тоест, това е отговорността на държавата да създава приоритети, и България ние очакваме да дойдат отговорни хора, които да направят приоритети така, че да бъдат равни и съпоставими с европейските като параметри, като проценти. А разбира се, ние не можем да очакваме същите финансови стандарти като западните страни, но трябва да се правят крачки, които са възможни, и ние очакваме и бихме препоръчали това да се прави от новия парламент и от бъдещото правителство.